Добър ден! Днес имаме удоволствието от King България да ви представим един уникален автомобил Mercedes GL 500 с двигател 5500 кубика с мощност 388 конски сили, произведен 2011 година, с монтиран газов инжекцион King 8 цилиндъра ОБД. Изпарителът, който монтирахме, е Magic с мощност до 450 конски сили, много мощен. Компютъра, както казахме, е King 8 цилиндъра ОБД с постоянна OBD връзка и корекция на горивото до 25%, в зависимост колко гориво изисква автомобила. Също така има изчистване на чек лампата, ако случайно светне. Джузите са монтирани отдолу под компютъра на автомобила и пасват перфектно за него. Филтърчетата са монтирани на лесно за смяна място и е лесна тяхната по-нататъчна поддръжка. Копченцето по избор на клиента е монтирано в купето на автомобила на удобно за виждане място с показания на нивото на него. Зарядното го монтирахме в капачката на резервара и с адаптера е много лесно зареждането на самата газ. Бутилката се намира в обсега на резервната гума и е с обем 60 литра, чисто събира 45-6 литра газ. С тях автомобила минава приблизително около 300 км, което е много добър разход за този автомобил, все пак е огромен. Цената на системата е приблизително 2700 лева и се изплаща за около 15 000 км. Автомобилната газова уредба е монтирана в King България, село Ведраве.